Да. Майко, аз имам 419 спидърка. Сеща се, че рекордвам. Откъде? Откъде? Първо намерих така овце, си направих легло. И малко семенца. На тебе. Сега ще събера тук малко скапан дърт. Хо, снежна топка. Кой иска да бъде от себе снежна топка? Кой? Сега ще ме цапне полицията. Буф! Направи си снежинка. Нямам тиквички. Трябват ми тикви. Като тебе. Тиква. Тиква. Ало, аз пуснах култа на кулата. Къшва муха. Добре, стаки 10. Дърт. Леда с какво се чупи най-бързо? Абе? Не, леда с какво се чупи най-бързо? Ами, скирка? Сериозно? Я? Йоп. Ей, да, е вярно. Чак сега го разбирам. Яко. Това е сам сигурно. Майко! Ама гато League of Legends, брато. О, Дефит? не, Виктори? убиха ме. А? Не, убиха ме. А. Like a boss, а? Сега ще снимам BF Sword. О, BF Sword. Абе, лете, махай се, лете. И Добре, след тук малко... трябва да сложа... Его, ей! Шит, трябваше се. Тук само ледове става. Навсякъде лед. Лед навсякъде! Ау! Къде бе? Шити. Добре, чувам да си направя едно хое. Да. Защо изобщо се отварям? Бати, не ми стига едно къбостон. Трябва да събирам къбостон сега. О, Демасия. Гарам. Ох, чакай. Добре, аз ще събера малко коблестони. Ок. Толкова ми стига. Нали се сещаш, че ще се чуят твоите викови красти и тук... А, убиха ме! I am all pure. Вау! Има се едно тренува. Колко си? 1-3-0. Сам съм виен. Абей! Тук само ледовестото. Окей. Ай, това тук ще го направя от wood. О, не трябва да сложа и Timber mod. Аз тя да помагам Лидъл. Не, човек, аз ще се сложа Timber mod. Скоро време. Браво, а пък тимото на... пък тимото Фръл сте са катулки. Какъв ти е статуса? На което? На Лиджа. Колко? Значи... Чакай. 1-3. 1-3, вау. Значи как с везъл слапа, брато? Лед. Съкс. Ледът съква. Затова мразна снежен терен да играя. Аз то... What the fuck? Аре, окей. Ще... Охо, за малко. Окей, само така не искам да става никъде лед. Е, така ми харесва. Ора и шугара да сложа. Някъде. Скоби, ето... Гледай тук сега какво става. Гледай, човек. Бати жалкото. Добре, аз как да го направя? То от всякъде лед има. Но е тъпо, е. Гледай. То... Аз станах без тор, човек. Или пък...
А то Гарен много се пуска втората на тебе, а? Ма Катерина ще го убие сега. Направо го размаза. Си ли бе? Не бе Катерина. А, Аз не мога да размаза, но Катерина може. така си направих тук в фермичката. Стана супер. И да. Сега ще събера малко къбълстон. Ето от тука. Ок. Така и дреб. И за цвета се направи на мина. Вау, Fiddlesticks Ultimate. Йоп. О, Катерина Ultimate! Да, знам. Ама ще убил гонка. Ето тук е така, ще ми бъде мината. Ето тук, може би. Не, няма да е тук, има гравъл. I hate gravel. Така. Ай, ще сложа това тук. Колкото да не ми се пречка в инвентара и трябва да си направя чаркол. Да, ще си направя чаркол, най-добре. И тук имам защо една печка. И един стак отделен, няма лед. А, така, няма да има лед. Иначе бой. Имам Доранс Блейд, бутушки, които се казват Boots of Speed. и The Boots. Ти какво имаш Boots of Speed? Не бе, Ами? Boots of Swiftness. За Вейн не и трябва много. Пътица е окей. Много. Мале, ще си инстална Timber Mod. Другия път ще съм с Timber Mod. Аз не трябваше да влизам с BM. Що така? Не те ли кефи? Не мога да играй, не мотив. Вау. Solar. What? Съкър соло. Съкър Solar ли? Вау. Ей, убих Тимо! Ти уби Тимо, така ли? Да. Вау, и се радваш. Мгм. Защо? Мощен ли е техният Темо? Вау, това как не съм знал да си го направя къща е... то тук пък разкрито. Жалко. Чая да не се отдалечавам, че ще взема се изгуба. Как се прави тук чаркова? Добре, чаркова става. Ще сложа още така и ще сложа... Ай, кола няма си го... Това няма значение, кола чаркова. Катерина го спаса. Катерина спаси Fiddlesticks. Друго. Нищо особено. Давай! Убила ме! И Катерина. Добре. Дъбълки. Да. Бирам тези саплинги, че да ги се в честа. И... да.